Препоръчвам Active Sitting всеки ден, постоянно, на който ме е попитал какво правя, как съм се справила с определени болки или оплаквайки ми се, че има някакъв физически или емоционален проблем. Казвам се Зоя Владимирова, на 40 години, в град Банкя живея и съм ръководител проект. Първо имах много болки във врата, в кръста, които регулярно се меняха, ту във врата, ту в кръста. И по време на пандемията ми излезе едно случайно клипче ваше с как правите гимнастиката и реших да опитам, тъй като сме си само вкъщи. И така всъщност започнах Active Sitting заради болките във врата и кръста. Всички продукти ми помогнаха. Първо започнах с гимнастиката заради болките във врата и кръста. Веднага след това вие пуснахте онлайн програмата Физическа и емоционална трансформация. По време на пандемията установих, че имам много емоционални проблеми. Бях започнала да имам наченки на паник-атаки. Записвайки се в програмата Физическа и емоционална трансформация, вече реших генерално физическите си проблеми. Освен програмите, всички, които минаха онлайн, и съответно имам и всички ваши книги, които са си като наръчници и могат от всяко място да се използват. След като така вече практикувах, може би година и нещо-две упражненията ежедневно сама, започнахме и в работата, в една от почивките. Всяка сутрин се събираме хора от фирмата и правим заедно гимнастиката и съответно там имате много последователи, които са редовни всеки ден. Здраве, начин на живот, любов. Препоръчвам Active Sitting всеки ден, постоянно, на който ме е попитал какво правя, как съм се справила с определени болки или оплаквайки ми се, че има някакъв физически или емоционален проблем. Те са много. Едно от любимите ми упражнения, които могат да се прилагат навсякъде по всяко време, тук малко микрофона обаче може би пречи, е тигровата лапа, която се удря с нокътните почки в тимусната жлеза, вдишва се и се издишва, буквално за 10 секунди успокояваме и емоционалното си състояние и подобряваме здравето си.